Аз съм Александър Гавлюров и съм баскетболист в баскетболен клуб Балкан Ботевград. Започнах, когато бях на 6 и тогава тренирах с момчета от 3-4 клас, защото беше най-малката група в залата. Имаше и по-малки групи в училищата, но нашите ме записаха тука и от тогава играя с по-големи и сега също играя с по-големи. Тогава ми беше първата тренировка. Почувствах, че това наистина е моя спорт и ще искам това да ми е професия за в бъдеще. Също така и нашите отказват голямо влияние, защото и те са били баскетболисти и това е семейна традиция. Кое най-много ти хареса в началото, като започна да тренираш? Спомена, че си играл с по-големи. Ами, хареса ми това, че от малък като хода в залата и атмосферата във вътре в залата е наистина уникална и си мечтая някой ден и аз да я почувствам. Спомняш ли си първият ти официален матч, на каква възраст беше? Да, беше на 4 години, също с 10 годишни играх, майка ми беше треньор и тя ме взе да играе този матч. Как завърши матч? Паднахме, но аз също играх, не отбелязах кош, обаче следващата година ми беше първия кош. Кой беше първият матч, на който те заведоха като зрител и помниш съзнателно? Може би, който помна е на 4 години в Ямбол на рождения ми ден и тогава даже познах с колко точки ще биеме, а иначе първият матч, на кой са ме завели, не помна тогава, е било на някъде годинка, даже може и по-малко. Баща ти Иван е дългогодишен играч на Балкан, дядо ти Венцислав Славов е легенда, градска легенда, легенда на Балкан, трикратен шампион от края на 80-те, майка ти също никога не се отделяла от този спорт. Това тежи ли ти, че носиш такова наследство? Ами да, може би, защото се стая да не ги разочаровам и да постигна колкото се може най-високи резултати, за да се гордеят с мене. Колко голяма роля за развитието ти като баскетболист имат родителите ти? Баща ми има най-голямата роля до това, което съм в момента, защото още от както съм бил в бебешкото креваче, той остава топката в ръцете ми и той е човек, който приема за в залата. Случвало ли ти се вашите да ти се скарат, ако играеш лошо в някой матч? Да, баща ми почти след всеки матч. Винаги има нещо да намери, което, нали, не искам да чуя, защото да, иначе най-много той ми скара. А той все пак е и кмет на Ботевград. Остава ли му време да следи изкъсо изявите ти на терена, да те насърчава? Да, винаги следи изявите ми, даже гледа почти всяка моя тренировка, ако не в залата, по камерите в залата и мачовете. Ти на коя позиция на терена се чувстваш най-комфортно, най-полезен за отбора? В принцип, основната ми позиция е плеймейкър, но мога да кажа, че по-комфортно се чувствам на шутинг гайд позицията, когато има някой друг гайд с мен в игрището. За сега най-силните ми елементи са стрелбата, изолацията е едно на едно също висок човек, надясно особено. Погледа ми към играта, а искам да подобря пръвя ми на лявата страна, също и паса ми с лявата ръка и защитата. Още от много малък започна да ходиш ежегодно по най-различни баскетболни кампове. Разкажи ни малко повече за тях и за това колко са полезни те за развитието на подрастващите. Първият ми камп беше на 7 години в Златибор, Сърбия. Баща ми ме заведе. И тогава на следващата година намерихме този камп, на който ходих 6 години подред, АСГ. И там изключително много се набляга на индивидуалната подготовка на състезателите, като дрибъл, стрелба, подаване, игра без топка, физическа подготовка също. И там съм прекарвал понякога и по месец, месец и половина, защото ми е изключително полезен и следващия сезон съм много по-добър след този камп. Един от тези кампове през 2017 година беше на любимият ти европейски баскетболист Милош Теодосич. Ти тогава стана MVP, той лично те награди. Как се почувства? Ами, чувството беше неописуемо, не можех да повярвам, че ще го видя, нали, на живо. Виждал съм го как играе в Москва, на един матч съм бил, но така отблизко не съм го виждал и беше наистина неописуемо чувство.
Миналата година взе титлата с отбора на Балкан до 16 години, като в финала, който беше тук в Арена Ботевград, вкара невероятните 50 точки, стана и MVP. Това ли е най-значимия отборен трофей в кариерата ти до момента? Може би най-ценният и най-много желание беше през 2018 с моята възраст 2006, защото тогава ми беше първият трофей, след като изгубихме две поредни години финала. А с 16 годишните тази година за първи път станахме шампиони, след като пак изгубихме два поредни финала. И също беше много ценен трофей за мене, а тук с 14 годишните, с моята възраст пак, това ни беше четвърти пореден трофей и също беше изключително ценен. Всеки трофей е изключително ценен за мене. Също миналата година бе избран в идеалната петица от Европейската младежка баскетболна лига за всички възрасти за целия сезон 2019-2020. Колко голямо признание е това за теб? Голямо признание, но това е само знак колко още трябва да работя, за да стигна моите цели, които са много по-големи. Кой треньор е с най-голям принос за огромното ти израстване? Първият ми треньор, с който съм започнал да тренирам отбойно, е Виктория Маринова и тя ме научи на основите на баскетбола. А пък Коки Пев, сегашният ми треньор на моята възраст, той най-много повярва в мене и ми даде най-много шанс за изява и при него израснах най-много като играч. Миналият месец беше картотекиран в дублиращи отбор на Балкан, изигра няколко мача на мъжко ниво. Колко голяма е разликата? Изключително голяма. Има отбори, които са по-така възрастни и те играят малко по-различен баскетбол, но има някои отбори, които са с млади момчета и те играят много агресивен баскетбол. И изключително ми помага тая лига, когато играя с моята възраст, да съм над тях. Това е все пак последната крачка преди мъжкия отбор. С колко голямо нетърпение чакаш да излезеш в матч от Националната баскетболна лига? С много голямо. Всеки ден си мисля и когато съм в залата си мисля как тук ще радвам публиката и ще печелят ли с мъжкият отбор на Балкан. Когато можеш, винаги си в залата и подкрепяш отбора. Кой ти е любимия баскетболист от отбора в момента? За в момента са Девонта Джордан и Божо Аврамов. А пък последните 7-8 години, от когато повече почнах да знам играчите, е Брендън Браун. Би ли играл в друг отбор в България, освен Балкан? Не бих. Дори в Европа, освен ако не е някой много силен отбор. Преди известно време се заговори, че един от големите европейски грандове, Реал Мадрид, те следи. Ако получиш предложение в скоро време, би ли заминал да се развиваш в чужбина? Ами, не мисля, защото искам да израсна в Балкани и тук да стана играч, отколкото някъде другаде, защото не мисля, че тук не можеш да станеш играч, а там можеш. Не е нищо по-лошо тук, отколкото там. Доволен ли си от постигнатото от теб на този етап? Ами да, но очакванията са ми много по-големи. Каква ти е голямата мечта? Най-голямата ми мечта е с родния ми Балкан, мъжете, да стигнем до най-високо европейско ниво, именно Евролига. След това ми е да играя в NBA и третата ми най-голяма мечта е да играя с националния отбор на България на мъже на Европейско, Световна и Олимпиада. Каква е голямата ти цел за тази календарна година? Първо да спечелим всички възможни титли, които можем с моите отбори. И живот и здраве, ако се развивам добре и много искам да от другия сезон да съм в мъжкия отбор. Спомена, че като на всеки баскетболист голямата мечта е NBA. Кой ти е любимия отбор и любимия баскетболист от Лигата на извънземните? Последните няколко години ми е Golden State. Сега сега като Джеймс Харден отиде в Бруклин Нетс и те ми станаха любимия отбор, защото Джеймс Харден ми е един от любимите играчи, а пък любимия ми играч, нали, е Стеф Кари. Разкажи ни как преминава един твой ден. Когато бяхме на училище, първа смяна, когато съм на училище, ставам в 5:30, в 6 до 7:15 съм на тренировка, от 7:30 до 1 съм на училище, после се прибирам вкъщи, обядвам, уча, почивам и след това съм на тренировка с отбора.
Как върви онлайн обучението? Липсва ли ти училището на място? Ами, не ми харесва онлайн обучението. Преди исках да уча от вкъщи, обаче сега искам да се върна в училище, защото така е по-разнообразно и се виждаш с приятелите ти и учителите ти, което е много по-хубаво, отколкото онлайн обучението. Кой ти е любимия предмет в училище? Най-много ми се отдава историята и географията, защото мога да помня дати и такива важни събития. И затова те са ми любимите. Как успяваш да съвместваш училището с баскетбола? Изключително добре. Намирам време за всичко и за учене, и за много тренировки. И успеха ми е добре в училище. Какво обичаш да правиш в свободното си време? Най-много обичам да играя видеоигри на PlayStation и да гледам филми, а също така обичам да чета и спортни биографии на успяли спортисти. В тази връзка, коя е любимата ти книга? Най-много ми беше интересна тази на Иво Иванов отвъд играта и нея прочетох преди около месец, а сега чета новата книга Dream Team. Кой ти е любимия филм? Спомена, че обичаш да гледаш и филми. Спортен филм, баскетболен, ми е Space Jam с Майкъл Джордан. Също така и Like Mike. Кое е любимото ти място в Ботевград? Къде обичаш да се разтоварваш в града? Обичам да излизам с приятелите ми около центъра в парка. Там са ми любимите места за разходки. В днешно време социалните мрежи са основен фактор за младите. Ти колко време им отделяш? И това разсейва ли те от училището, от баскетбола? Казват, че на повечето деца на моята възраст това много им влияе, обаче на мене не ми влияе. Нали, ползвам социални мрежи и прекарвам около 2-3 часа в тях, но това по никакъв начин не влияе на спортната ми подготовка. Как виждаш себе си след 10 години? Ами, в NBA пораснал, зрял баскетболист и успешен, може би.